Здравейте хора, днес Здравейте, ще хора, снимаме на днеска ще GeoGuessr. Ще играем двамата. GeoGuessr. С моя приятел. Да, нека да започваме. Някакви гърци. Добре, това къде сме? Това има някакви много пари. Я? Какво пише тука? Стоп. Това къде говорят английски. Не е там. Франция! Да, Франца. Ма къде точно? Тя знам някъде избирай просто, където се падне. Аз тук. Малко изглежда планинисто. Има планини много. Иди по-близко, Ганев. Това за малко в Испания. Това е в Андора. Верно, аз това забрах, че е държава. Това къде е? Лежен Жулипе. Аз обикалям. Това ми изглежда, че е някъде в Балканския полуостров. Вчера са го заложа някъде в Хърватия. Това май... Просто избирам Хърватия и това стане. Аре, Ганев, избирай някъде. Корейша. Точно там си мислех, че е. Латвия. Аз точно там си мислех, че е. В хора. Това ми изглежда, че е в Азия или в Африка. Малко ми изглежда и на България. Това ми изглежда на Азия. Азия? Това не е България, не е България. Тук има един фланг. Тайланд! Сигурен ли си? Да, бе, видях забе. Тук има едно забе. Само Тайланд къде е? Тайланд или Тайланд? Тайланд. Аз си избрах Тайланд. Те имат две едни и същи държави. Те са доста близко, бе. Не бяха губи. Това малко прилича на България. Да, на мен е. Не мога ли да отида там, бе? Това майче Украйна или това май Македония. Ти отиди в Украйна, аз съм в Македония. Ганев, ти избери Украйна, аз съм в Македония. Ще избера. Чакай някъде в Украйна, къде? Оман, Украйна. Къде е било? Не. Казахстан. Те ни водят. Това изглежда на България. Бресни... Какво е? Ниже сведеж. Това е Сърбия, според мен. Ти избера Сърбия, аз ще избера някаква друга държава. Да, Сърбия. Аз избрах другите. В Унгария. Сърбия е. Бих
Хорватия почти е. Охо! Аз почти бях там. Това е Уругвай, Уругвай! Кое? Уругвай, видях знаме. Къде е Уругвай, бе? Къде е Уругвай? Как беше, бе? Кажи ми къде е, бе? До Аржентина. Да. Уругвай. Е тук. Това прече на здравето е уругвайското. Или не може да е Аржентина. Това е Аржентина, бе. А не, това е, как беше? Хора, това е моя Уругвай. Да. Не, биха ме. Фу! Германия. Фу! Къде има такова, е? В Германия. Play again. Не си play again, бе. Хора, да видим всяко ще ни се паднат. Добре, Лаги. някакъв от Белгия. И Германия. А това им Еландоу. Това е някакъв друг език. Не, бе. Това имам чувство, че е някъде в Германия. Да видим. Аз се оглеждам. Чак. Аз си имам чувството, че някъде. Е тук. Защо имам чувството, че тая е в Турция? Началото ще набиха, бе. Почти наби. Ти нас готвиха, бе. Това какво пише? Това зелено. Джавур Изглежда, че Елакласи. В фактите ми изглежда с тия бунгала. Не ми дава да отивам от там. Какво става, брат? Това в Африка или в Индия изглежда, че... Ганев, бъгнах системата, под картата съм. Добра Индия. Брат. Став ми съвсем. Живи си ми някак си. Але хора. Някак си. О, това е Гърция според мен. Не е Гърция, пише Гърция. О, има табела тук, какво пише на нея? Има празна табела тук. Абсолютно нищо не пише. Не пише нещо. Берхба. О, това е Турция, това е Турция. Според мен. Това малко ми изглежда на Гърция, не знам защо. Брат, това бъгна в системата на това не. Борум. Аз ходих в Дидим. Ко? Давай, брат, как ще можем да познаем тук на Малта, брат? Аз забравих, че дори играхме срещу тя, си мислех, че набиха тя. Това е някакво. Парада. Ла Виктория. Ла Виктория. Или в Португалия, или в Бразилия. Бразилия. Бразилия? Аз ще избера Аржентина. Не, Португалия, Португалия. Палмес. Избрах Португалия аз.
Не! Аре, бе, Еквадор. Еквадор. Предавай да... Хора, само губим! Давай, брат. Още два пъти. Още. Ще имам лапички, чакай сега да ги светна. Вау, ще лапички. Давай, play again, бре. Play again. Чакай. Play again. Ще да светна и другата хора. Айде, бе, Гане. Хора, аз утре съм си вкъщи, може да има видеа. Брат, айде, бе. Няма хода училище. Това е супер. Айде, бе. Ето е. Реди, натисна ли play again, бре? Да, бе, чакаме тимейти, не виждаш ли? Ой, брат, да не си какво си натиснал, бре? Абе, какво съм натиснал, бе? Play again натиснал. Зеленото. Еми, какво друго? Просто махни и пак влизни. Айде, чакаме тимейтове, бе. Ой, брат, чакаме са нас, бе. Ние се чакаме. Трябва да ма джойниш. Защо? Просто натисни стрелката и натисни отново play again. Ари, бе. Аз теб чакам, бе. Аз теб чакам. Дай от начало да се свържем, че ти не знаеш какво правиш. А как не знам, бе? Леонардо. Що има тук буква? Това около е. На Капитан Америка. Там изглежда на Аржентина някъде. Това ми изглежда на Пазарджик. Какво пише тук, бе? Малко изглежда на Гърция. Няма да е България. България не е толкова чист. Гърция. Гърция. Тя са от Полша и двамата. Да. Това ме интересува, какво е това? Какво е това око? Да, бе, брат. Израел! Какво точно това? Какво точно това там избраха? Прече, че ходим за пещера си. То вече позна, брат. Защо не позна, значи в Полша някъде? Някъде в Америка, аз мисля. Хора. Той това просто се опитва да познае, брат. Фу! Давай, човек, давай. Да, па е бил близко. Това къде е? Това е в Русия, някакъв остров. Това е тази страшна къща, бе. Чакай, тук имаше някакво ден пише. Какво пише? Леди Хил, right. Аз бях по-близко. Най-накрая. Това къде е? Америка. Майне.
Я знам, Африка. Нигър. Африка. Нигерде. Опа, хора има. Давай, давай. Давай, брат, тя всеки път познава добре. Те в Канада. Давай пак. Чай си, махтотевски. Брат, какво става, бе, брат? Да спираме ли? Не, още един път давай, бе. Що не ми показваш, че си такова, че пускаш? Не да спираме вече. Хора, надявам се да ви е харесал клипа. Абонирайте се. Я се ви лайкнете, харесал този търсете клип. новата, абоната и чао. Чао.